Какво? Ха-ха, който гледа стукер е добър! Който гледа стукер е добър! Стукер плеер! Нали много стукер гледаш, бе? Червената е една точка, жълтата е 2, зелената е 3, да, каквата е 4, да, сината е 5, розовата е 6 и черната е 7. Ети хора, здравейте и добре дошли в един епизод на Тривиадор. Днеска съм специално с двама гостинина. Единия гостинин е... микрофона е да се чува. Галка Пауър! И кой е другия гостинен? Мистер Джакпот! На вашите екрани виждате една игра, на която ще отговаряме на въпроси. Между другото ще има в описанието канала на Мистер Джакпот и канала на Галка Пауър. Мистер Джакпот прави много яки игри с автомобили и подобни лудници, симулатори, най-яките неща на света. Чай, че много бучи това. Ари, избере, къде ще се? Избрах, бе. Е, Бургас. А Галка Пауър, какво прави? Тя територия. Волата ми направи джумбиш. Хора, искам да ви кажа, с промокод Пакта получава 10% намаление в Озон, така че възползвайте се и използвайте този промокод, защото така спестявате от вашите поръчки. Повече информация може да намерите в описанието. Аз ще взема е тук долу. Златен грост. Ще взема златен грост. Никой не съм започвал там. Искам да кажа, че играта игра за първи път, така че... На, ми ще имаш късмет на начинащи, значи. Добре. О, взем Царево. Царево ли? Аре бе, господин Царево. А, защо е толкова бучащо това? И на мен е така, ама какво да направиш? Главата ми прави джумбиш. Нема ядки, както. Тъй, аз се пазим тук от брат ми, ще взема, ето е тука. Кочето. Някакво коче взема. Така, какви създавани от Jurassic Park на филм? А, от извънземни. Добре, добре, няма да ги чета. Не, няма да ги чета въпрос. Всеки си ги чете, защото много, много трудно става иначе. Добре, окей. Защото ще ви прави главата да джумбиш. Успех на всички ви казвам, да много загубите. Така, сега всеки взема територия. Изберете по-бързо територия, ако може да ни прави. По два пъти штракайте. Варна ще взема аз камчета. Еми, нормално. Вземайте с Варна. Мисля, че е това. Не, грешно. Бед палатка. Галка на Вакс. Уи, календарка. Знаеш го, да, знаеш го ти. 100% го знае. 100% го знае друг път. Не, па там телетората да е... Тук трябва да го взема това, не аз до мене да вземаш. Има ли от Шумен долу в чата да пишем? Давай, в чата ли? Кой е третия син на Кобрат? А, кой е сега третия син? Ай-ай-ай. Другите не ги знаех, пенеш. По история не съм много добър както. Може. Така. Аре, джакпот е. Тинк-тонк. Хора, ако ви харесва такъв тип контент, повече Тривиадор, пишете отдолу в коментарите и ще пускаме по-често епизодчета. Завладявай. Галки, внимай, де още еш. Не, бе, Галки. Аз се обърках, бе. Аз мисля, че е това. Най-дългото беше. Шгалките там не ми харесва къде си горе. То? Защото не може да изстигнем до това. Отивам към Румъния, аз малко. Ай, отивай към Румъния. Румънешко! Чакай да намаля с играта, че брат ми спря да се чува, пък играта се чува зверски силно. А, така. Ай, завладяй. Завладявам, сорка. А, така. Аз знам, давам 6 януари всяка година. А! Къде се празнува? 6 януари, знаеш къв ден е, брат ми? Не, рожденият ден. Дали? Дали рожденият ден е? Ай, стига. Що не са така стили, Данчо? Защото тогава не е бил роден ден. Аз, нали знаеш, че съм се казал 3 дена, Мирослав? Да, бе, знам, бе, Миро. Миро. Ей, Миро. Бе, сега ще разцепим направо. А, през коя година е формирал пейски епсе? Уоу! Много близо беше. Уоу, това беше много добре. Чака да си избера една територика, а така. Още един такъв въпрос, ама бъдете бързи, смели, сръчни. Грама. 42 грама ли е то? Кралския пингвин, знаеш колко е голям? Да бе. Чакай малко, че мозъка ми още вибрира, ще да кажа. Вибрира.
Бях на заболекари, ми размотиха мозъка. Теле. Добре. Игра за първи път тече. Айде, успех на всички, откъде вече почва реалната игра. О, аз съм първи. Веднага към Дидакис. Веднага. Дай му сега. Не намира активния вулкан. Ха, много добър. 100% Хавай. Опа. Опа, мопа, довиждам. Аз те разрен те, брат. Имаше един лав, един ютубър го ползва, един стример, бе. Как мога съм толкова добър направо, не мога да се понасам. Абе, ей, не ми използвай думите. А, Галка, Коста. Какво е оригами? Изкуство от хартия. Ама тука не играят ли секундите? Е, сега ще играят секундите. Микронезия. Колко щата влизат? Йо! О, брат, ми беше по-бърз, значи двамата са с по две. Да. Нема ядки. Искам да завладявам. Чакай сега. Аз ще взема, това е тука. То си ми взел Русе горе, бе. Къде са проведени първи олимпийски игри? Е, в Париж? Така. Айде стига научко е, Галя. А ти що те научкваш? 125-та година. Аз го знаех, ама се обърках бе, човек. 100%. Много сте зли, бе. Не трябва да сте зли, не са ли ви казвали? Естерична наука за устройство на лицето. Така са растенията. Това беше лесно, Галке. Ама чети си ги много моля. Чета си ги, да, я да видим. Кога да... Майко! Много добре. Чипваш? Е, как съм читал? Не знам. Просто съм добър в ума. Просто е, че чипваш. Чай, се взема тъс така обратно, че брат ми се мисля напред. Пудин, Праша! Това е много як. Вой! През коя година аз маля тол години издънка. Аз знам, че е доста млад починал, но не знаех точно. 5 години разлика. Много дълголетни го е, брат ми. Абе, дай тук русито е. Абе, стига си ма тук или мене, вас няма ли аз кой ти един друг малко те, или? Имаш най-много точки на тези. Как бе, как пропам бутанова, Хелия, нали нагоре излитат балони тия, брат ме? Абе, да, бе, бърках само малко аз. Грешка, грешка. Това главата ти вибрира още на тебе. Да, да, да. Чай сега, Галя, да буднем от тази страна тук. Ей. Шопията. Вей, не бе, какво на... Много съм прави, не мога да ги прочета, не прочетах правилно даже въпроса. Да, като не си ги шепнеш. Да, като не си ги шепна, не мога. Аз обаче ще пробвам Галка да видим. Давай, давай там, там слабото звено, макар ще тя е умен човек. Зам. А такойто са един друг, аз да водя, така вие са такойто. Какво? А, аксет на лъвовете. Жълт е, зелен, син, небесно карабозов. Ха! 91-а ще я да кажа аз между другото. Дум-дум! Как 2001-а бе? Ти луда ли си? Ти 2001-а вече имах фейс. Аз ще я кажа 91-а между другото. Това беше, вече имах фейс. Това беше 89-та ли беше правилният отговор? Да. Я да взема тук. А, чакай, то Галка такова. Да. Галка... Оооо! Какво правиш, бе? А, чистота. Не, чистота, но това е звука. За едната го върхаме, защото колко... А, в херца, да, то, то децибел беше. Аз съм, аз съм, аз съм. Давай, давай. За сега върхаме много добре, така ми харесва. Руси, руси, руси. Пак ли русе? Пак, сега пак. Там те говорят на Меко, е, брат. В коя игра се използва Зарче? Мистер Маджонг. Познай кое. И шаха също има, две Зарчета. Брат ми, да не объркаш така цифрите сега. Тихо малко. Абе, не, 17-ти, бе. А, да, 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 беше скоро и викам. Те са през два дена точно. Да, бе! Атанасов е на 18, аз забрах. Опа, Руси вече е към мен. Първи е мистер Джакен Потен. Дай му ли го мъче ситуация. Я да взема той тогава, където...
Охо-хо-хо! А, брат, ти... Това... Те молим, да тра-та-та! Ти ако не го знаеш, човек. О! Без дисках. 18 пъти ли? Колко пъти се оченил е чек? Много е. Те там, бързо са такова. Отидах на последно място. Найс. Не си на последно, Галка на последно. Ма сега тя ще атакува тебе, за да станеш на последно. Не, не, не. Не се знае. А, о, стига с този замък, бе. О, тук съм бил в увара. Знам го, знам го. Бил ли си в увара? Да, и бил Галка съм. Е била, пак аз съм бил французин. Ко? Вейпер, преди мене отговори! Какво? Какво? Една такова, довиждане. Компютърна игра. Ще се... Компакт... Не, повече са! Галя, стига ма! Сприва! Аз... Това е мой епизод, ако ме разбираш, аз сега ще правя. Отиде. А, това го знам. Чоприца. Йес! Жив, жив е той, жив е там на Балкана. Една кула ти остана. Ама ти що само с една кула? Еми, що тя ми щупи две. Стига, Магалино! И аз забях, аз те ще я да направя. Прилепи ти бях, просто чакай, чакай, мислях, трябваше много да мисля. Вау, как го нацели. Нямаме развити базата, чай сега, тук имаш опция да са... Вай, той брат ми на... Вай, брат ми моя мата, която е там, супер. Фух, що не мога? Е, защото не можеш, трябва си да си близо до, до тая зона, за да я атакуваш. Добре. Аз... А, не бе! Ама не бе, за кой път да се стане? Не влиза ли? Абе, влиза ли, бе? Абе, сега, че не влиза, бе! Абе, стига, бе! Не, бе! Мислях, че не влиза, пише, бе, човек. Е, ма сега Галка ще удари по кулата, не е, че мога да са... Ау, плюс? О? Какво е сепук? Ама защо със себе си играеш? Защото... Има опция да си изхъбиш реда, да си защитиш базата. Но? Няма да ме чупиш. Но? С какво удрят шайбата хокеистите? Стик. Ме, това е дълга игра. Това е опция. Измама. Аха, не е измама. Дългата поправи. Дългата игра е така. Еми, тя иначе, иначе всички си влизат и в началото и се разбиват и помежду си, смисъл. Брат, пак си ти. Защото, виж, предния рънд бях последен и сега съм първи в този рънд, виж. Аха. Прави церван сега. Имаш и три опита да ме разбиш. Ха. Освобождава ги. Абе, много сме взели по история, брат ми! Добре. Та-та-та-та. Бай, аз вече, аз вече съм на вашата милост. Галка, ми не се строя вече ме атакуваш базата. Защо? Защото искам да спечеля! Ма, добре. Какво животно има? Също комедия, маската. Аааа, прасе! На дългата игра има опция да се защитават, защото иначе много лесно убият. Така го знам. 60 някоя беше, аз съм 60, а 40 някоя. Галки! Чао, Галки! Ай, брат, ме всичко зависи от това дали ти ще атакуваш джидо джидо. Вай, ти може да атакуваш Галко Пауър да спечелиш също. Не, не можеш. Не можеш, трябва мен да атакуваш. Успех, приятелю. Айде, приятелю. Давай му, не го мъчи, давай сега. Ма защо голямото е? И малко можеше. А, това е в... това бе, в Европа е. Вай, аз я отворих, бе, исках Африка! О, мага! Вай, исках Африка, бе, да правя брейн фартнах! Дай му, дай му, така. Египет, бе! Интервю е, интервю е. Ага. Ти искаш да загубиш, зато имя тук, ти на един ден е така. О, по-напред трябваше, но на заряд направих, бе, човек. Много бавно направих, 44-та. Дай му! Не, брат ми стига, не, не! Не, не, не! Ох. Колко се взема? 7 секунда, чакай. Какво?
който гледа стукер е добър, който гледа стукер е добър, стукер плеер. Нали много стукер гледаш, бе? Червената е една точка, жълтата е 2, зелената е 3, да, кафявата е 4, да, сината е 5, розовата е 6 и черната е 7. Уууу! Feels good, man! Найсу, това не е чисто. Трябваше да атакуваш нещо с 400 точки, за да може да го вземеш само с един въпрос, а не да рискуваш базата ми. Кой сега е номер 1, ще види краката. Аз съм номер 1. Чао, едно и срещи, описанието в линковите на Галка Пауър, на Озон, на Брата Пауър и на всички пауъри. Чао и до следващия път, може би скоро ще ме... Бай, бай.